Турбо Охлюви. Охлюви светкавици. Единствените състезателни охлюви на пистата. Те мечтаеха да бъдат бързи и бяха готови да направят необходимото, за да изправят публиката на крака. Охлюви светкавици са специални ролери за супер гладко плъзгане. Дай старт на най-странното състезание, в което всички участници са максимално мотивирани. Състезателни турбо охлюви. 12 вида сладки, странни и много, много бързи. Вземи си вкъщи малко охлювче. Отгледай истински състезател. Турбо охлюви. Яки състезания. Само Chipotoys.